Добро утро, това е Код Хелт ТВ, предаването Healthy Morning. Благодаря, че сте с нас и днес. Обещавам ви много интересно предаване. Ще говорим за COVID, генетични линии, щамове, спазват ли се мерките у нас и каква е последната информация за румънска мутация на вируса COVID-19. За всичко това ще имам възможността в следващите минути да разговарям с инфекциониста доктор Трифон Вълков. Здравейте и добре дошли отново в нашето студио, доктор Вълков. Благодаря. Да започнем с това. Всеки ден чуваме информацията за хоспитализираните, както от началото на пандемията, за хората, които са новозаразени с COVID-19, тези, които са в болница, за съжаление смъртните случаи. Според вас, експертите обаче, затихва ли вече третата вълна на COVID-19? Ако обсъждаме данните, които наблюдаваме само единствено тук в България, определено може да кажем, че по това, което виждаме като резултати от обявени от националния център, в смисъл от информационния портал, ние сме достигнали пика. След подобно задържане в такова плато, неминуемо следва и спад. Тоест, отчетливо мога да кажем и със сигурност може да твърдим, че сме достигнали определено пика на така наречената трета вълна, което тук нататък означава, че просто очакваме лека по лека спад на заболеваемостта. Противоречат ли обаче на логиката на това, че в един момент много се покачиха случаите, отварянето на заведения, на ресторанти или точно обратното? Наистина е правилен ход от страна на държавата. Сега да е моментът, в който се разхлабват мерките. По отношение на мерките, ако позволите, мога само да обясня някои неща, тъй като специално това доколко мерките могат да ограничат заболеваемостта и доколко мерките са ефективни, говорим за мерки в пълния смисъл на думата, а не това, което тук в България ние наблюдаваме, защото повечето журналисти, казвам журналисти, защото вие сте хората, които водите понякога тия разследвания, особено разследващата част от журналистите. В България има толкова много данни за неспазване на мерките и репортажи, проведени от ваши колеги за неспазване на мерките. Но спазването на мерките до там колко мерките могат да ограничат заболеваемостта, има проведени проучвания. Такова проучване се появи края още на миналата година. Две големи проучвания. Едното е швейцарско, поръчано от Технологичния институт в Цюрих. А другото проучване е Оксфордско проучване, в което взеха около 47-8 държави участие. Те проведаха проучване именно в тази насока, доколко и кои мерки могат да ограничат, и пак казвам, доколко могат да ограничат заболеваемостта. Така те стигнаха до заключението, че три от основните мерки могат и имат най-голямо значение за ограничаване на заболеваемостта. Тези мерки са на прима виста ограничаване или затваряне на училища, детски градини, университети от една страна. Другото нещо е ресторанти, заведения за бързо хранене, както и ограниченията на събирането на хора на публични места, става въпрос, провеждането на концерти, провеждането на театри и подобни неща. И последното нещо е забраната за събиране на повече от 10 човека на едно място, тъй като е ясно, че ако има повече от 10 човека на едно място, е по-голям риска от разпространение на инфекцията. Тези три типа мерки, ако се спазват на 100%, общо могат да снижат заболеваемостта по резултати от тези проучвания не повече от 20 до 22%. Тоест, ние ако спазваме тези мерки на 100%, в този вид, за който казах, от едни, да речем, 5000 новорегистрирани на ден, най-много до 4000 могат да спаднат случаите. Хората не трябва да мислят, че при спазването на такива мерки от 5000 заболелите ще станат 500. Не повече от 20%. Избързаха ли обаче здравните власти с разхлабването на точно тези три мерки, за които говорим? Ако следиме в динамика това, което се случва, знаете, че имаше период от време, даже в последният ни наш разговор тук в това студио, тогава, ако не ме лъже памета, бяха около 300, 400 до 500 случая на ден на регистрирани, заедно с бързи антигени и PCR тестове. След което ние наблюдавахме на фона на продължаващия локдаун, ако може така да го наречеме, отчетливо повишаване на броя на заболелите, което идва да докаже, между другото, че тези мерки не са нещо, което на 100% могат да наспасят от повишаване на заболеваемостта. И когато те стигнаха около 3-4 пъти повече, на фона на тази отчетлива тенденция към повишаване на заболеваемостта, ние отворихме или просто премахнахме локдауна, което беше малко нелогично. Добре, на така наречения британски вариант на вируса, за който разбрахме, че съществува със сигурност и на територията на България пред няколко месеца, на него ли се дължи по-голямото разпространение и по-високите стойности в третата вълна?
По всяка вероятност да. Защо казвам по всяка вероятност? Защото знаете, че в България почти не се прави така нареченото генетично секвениране. Почти не се прави? Да. Много рядко, само с научни цели, но не с не масово, така както се прави в други държави. За да ви отговоря по-точно на въпроса, бих ви дал само като пример една друга държава, Германия, и с опита и с британската генетична линия на вируса. В края на миналата година в Германия британската генетична линия, или известна повече като B117, съставляваше около 6-7% от случаите, от потвърдените случаи на територията на Федералната република. Няколко месеца по-късно, 2 месеца и половина по-късно, този процент вече беше 46%. И ако ние отнесеме това нещо, каквото наблюдавате и каквото се доказва в Германия и тук, да, ние може да приемеме, че повишаването или по-скоро пика на така наречената трета вълна се дължи именно на разпространението на британската генетична линия. Има ли други генетични линии, за които вече е доказано, че съществуват и се разпространяват и у нас? Най-малко 7-8 са вече тези, които са известни, тези, които имат отношение, пак казвам, към някои, или променят някои параметри на вируса, основно така наречената заразност. Тоест, вие знаете, че и британската линия, и южноафриканската линия, и двете южноамерикански линии, и както се появиха калифорнийска, и после се появи, нали, и нью-йоркска линия, говорите във вашия анонс и за румънска линия. Има много такива, които се появяват на различни места, т.е. това са местата, където те биват засечени за първи път благодарение на тези генетични секвенации, за които говориме, но общо между тях е, че те всички в повечето случаи се характеризират с по-висока заразност, което е нормално между другото при тези вируси и при тази инфекция, но до момента повечето учени са обединени около становището, че те не се характеризират с по-висок леталитет. Не са по-опасни с други. Именно, да. А вярно ли е, че вирусът се подмладява точно благодарение на новите генетични линии, т.е. че заразява в по-голяма степен по-млади хора, включително и деца? Децата още от самото начало имаше доста горе за периода около май и юни миналата година. Се водиха доста сериозни спорове по отношение на това дали децата могат, дали децата са заразоносители. Защото, както знаем, за разлика от други респираторни инфекции, както да речем най-близкият пример, който може да се даде, това е грипът, при който децата боледуват и то тежко боледуват и представляват, между другото, един от таргетите на грипа с най-тежко протичане. При коронавируса някакси нещата са в другата крайност. Децата почти не боледуват, слава Богу, и не развиват такива тежки осложнения, както те се наблюдават при възрастните и при хората с придружаващи заболявания. Но вече е ясно, че децата може и да не боледуват, но те са достатъчно сигурен източник, т.е. те са достатъчно заразни, ако мога така да кажа, както и възрастните и могат да предават инфекцията. Това вече е доказано. За румънския вариант заговорихте. Каква е тази мутация на коронавируса, която е открита при секвениране в Румъния? Между другото, това, което е открито в Румъния, по-скоро е едно потвърждение на вече открито нещо. Това, което на мен лично ми прави впечатление, е, че на базата на тези множество генетични линии, които се описаха, тези, които споменах до момента и няколко други още, те се характеризират с различни описани в тях точкови мутации, така наречените, нали, несинонимни мутации, което ги отличава, разбира се, от останалите, защото към момента има над 40 000 мутации, описани в коронавируса. Дори има един случай в Щатите, при който един млад мъж на 45, около 45 години с доста придружаващи заболявания, за жалост, загина в американска болница. Само в неговия организъм бяха доказани 20 мутации на вируса. Само в неговия организъм за период от около 3 месеца, в който той е пролежал в болница, бяха описани около 20 мутации. Това означава, че в този период, в който той е лежал в болница, вирусът се променя 30 пъти в неговия собствен организъм. 20 пъти се е променил вируса в неговия организъм. Разбира се, 99% от тези мутации са така наречените синонимни. Тоест, те не променят по никакъв начин поведението на вируса. Но това идва в отговор на вашия въпрос да покаже колко често и по какъв начин този вирус се променя. Това, коронавирусите притежават най-големия познат геном от всички патогени за човека вируси. Около 30 килобази. И при записването само веднъж на този геном могат да възникнат около 4 мутации. Само при едно презаписване
на генома. Значи, могат да се наблюдават около 4 мутации. Може би има и така наречен български вариант на вируса, но не, няма достатъчно секвениране, за да разберем това. Ако ние тук открием, ако провеждаме този модел, тази генетичност, и ние открием тук такава мутация, то ще се появи, както се появят и румънски и други такива, ще се появи и български. Това е нещо съвсем нормално. Това, което обаче на мен ми прави впечатление, че от всички описани такива мутантни варианти на вируса, една мутация се налага почти във всички, се наблюдава почти във всички генетични линии. Като говорим за генетични линии, възникнали на различни места на планета, което означава, че това не може да се дължи на така наречената хомоложна рекомбинация между отделни генетични линии на вируса. Тоест, това са мутации, възникнали почти едновременно на различни места. И това е така наречената мутация E484K. Тя е отговорна именно или има отношение към по-слаба връзка, ако мога така да кажа, между синтезираните срещу вируса антитела, било то след вакцинация или било то след преболедуване, и неговия таргет спайк протеина. Тоест, това е опит на вируса да избегне имунния отговор. Това нещо е съвсем нормално, това нещо ние го наблюдаваме и при други инфекции, пак казвам към грипа, това е опит на съответният причинител, в случая тук коронавирус, да избегне по някакъв начин имунния отговор. И той непрекъснато ще се стреми да го направи това нещо. Означава ли това, че част от тези варианти и мутации, за които говорим, могат да бъдат и по-резистентни към ваксините? За щастие, ваксината, било то под формата на векторна ваксина или било то под формата на РНК-ови ваксини, които в момента са одобрени, разбира се, знаете, че се разработват и още редица други такива. Към момента в света има над 64 ваксини, които се разработват. Да, но голяма част от тях са разработени от държави, които ги ползват за собствения си вътрешен пазар. Говоря да речем като държави като Китай и Индия основно. Но от тези, които са одобрени и се използват в Европа, знаете, че те са 4 на брой, 2 векторни ваксини и 2 РНК-ови ваксини. Сега е на път да се одобри трета РНК-ова ваксина в лицето на тюбингенската ваксина, CureVac. И ние се надяваме това нещо да се случи с, нали, колкото е възможно по-бързо. Независимо от това коя ваксина се използва, ваксината дава възможност на организма да изработи антитела срещу спайк протеина на вируса. Хората трябва да знаят, че срещу този спайк протеин не се синтезира само едно антитяло. Тоест върху спайк протеина на вируса има множество, над 10 епитопа, които се разпознават от различни типове антитела. Така че и да възникне една мутация в един от тези фрагменти, в един от тези домени, както ние наричаме тези участъци, които биват разпознати от антителата, то другите до момента не са променени. И едно не означава, една мутация в един такъв фрагмент не означава, че другите антитела отпадат или се понижават тяхната функция, което обяснява и защо, да речеме, проучванията, които направи Pfizer за своята ваксина върху прословутите генетични линии от Южна Африка и Британската линия, показаха висока ефективност. Именно за това нещо. Има ли вероятност в такъв случай част от генетичните линии да не се хващат от PCR или от антигенните тестове? Да. Говореше се за така наречения френски вариант, който не няма как да се улови от PCR тест. Това така ли е? Така е, но това нещо може да се обясни по няколко причини. Най-често, когато PCR е изпълнен lege artis, като технология на доказателствена методика, така да го наречеме, ако е изпълнен lege artis, той използва специално при коронавируса три праймера. За зрителите, които са наясно какво представлява това нещо, нали, знаят, че праймерите фактически представляват малки фрагменти от нуклеинова киселина, които се свързват с определени комплементарно, с определени структури върху генетичната информация на съответния причинител. Няма значение дали е коронавирус, няма значение дали е ДНК-ова или РНК-ова молекула, дали тя е с вирусен или бактериален произход, защото с PCR могат да бъдат доказани не само вирусни, ами се доказват и бактериални инфекции. И в случая при коронавируса се използват три праймера срещу три различни домена. Един от тях е именно този, който кодира спайк протеина. В повечето случаи, това, което на мен ми прави впечатление, че повечето лаборатории, не мога да си обясня защо, но използват само един. И ако в този фрагмент, към който е насочен праймера, възникне такава мутация, то тогава се нарушава връзката, комплементарната връзка между праймера и неговият съответен домен.
тогава резултатът излиза като фалшиво отрицателен. Ако се използват всички, тогава вероятността другите три праймера да излезнат положителни и респективно да се приеми резултата за такъв е доста по-голяма. Различни ли са симптомите при всички различни генетични линии на COVID? До момента не. Не са. До момента не. Това, което ние отчитаме като разлика в между отделните генетични линии и което е характерно особено за британската такава, е по-високата заразност. С повечето мутации по-безопасен или по-опасен става COVID-19? Ако говорим от гледна точка на симптомите, които се развиват след заболяване, аз продължавам да твърдя, че лично аз за себе си споделям от тук обаче и мнението на колегите, с които работим и с които лекуваме болни в инфекциозна болница. Аз не отчитам по-тежко протичане при сегашните болни, които лекуваме, в сравнение с тези, които са били, да речем, преди година. Доктор Вълков, възможно ли е човек да не се зарази с нито един щам, с нито една вариация на COVID-19? Само въпрос на имунен отговор ли е това? Само една скоба отварям за предишния ви въпрос и ще отговоря и на този. Дори нещо повече, на мен лично ми прави впечатление, че сегашните случаи дори на моменти протичат по-леко в сравнение с тези, които ние хоспитализирахме и лекувахме в месеците март-април миналата година. В отговор на вашия въпрос, чисто теоретично е възможно. Коронавирусите са едно семейство, което е известно на човечеството от няколко десетилетия. Това са сравнително нови вируси, ако мога така да кажа. И семейството, към което принадлежи и сегашният представител, SARS коронавирус тип 2, те са едно доста така голямо семейство и имат структури, които са общи. Т.е. те, за да се причислят към това семейство, те имат структури, които са общи за всички представители на това семейство. В Германия бяха направени опити още миналата година и има доказани такива случаи при хора, които са преболедували от други коронавирусни инфекции, така наречените банални настинки или такива, които предизвикват банални катари на горните дихателни пътища и за известен период от време просто са резистентни към заразяване с SARS-2. Това се дължи на така наречения кръстосан имунитет, т.е. антитела, които се образуват срещу други представители на семейството, могат и са в състояние понякога да неутрализират и SARS-2. И това нещо е доказано. С други думи, ако сме изкарали някаква коронавирусна инфекция, може да сме изградили имунитет без да сме разбрали и срещу COVID-19. COVID-19, да. А трябва да знаете, между другото, че когато говорим за други коронавирусни инфекции, всяка зима всеки от нас преболедува няколко пъти така наречените банални остри катари на горните дихателни пътища. 30% от тези остри катари на горните дихателни пътища се дължат на коронавирусни инфекции. Добре. Само след секунди продължаваме с вас в студиото с разговор за ваксините и за лечението на COVID-19. Останете с нас, продължаваме след малко. Healthy Morning продължава. В студиото е доктор Трифон Вълков, инфекционист. Доктор Вълков, да поговорим сега за опасностите от повторно заразяване с COVID-19. Много се говори по тази тема. Има и доста спекулации. Каква е вероятността наистина да се реинфектираме, след като веднъж сме прекарали вируса, и по-сериозна ли ще бъде втората инфекция? Това, което мога да ви кажа, е споделяне само на мнение и твърдение от други автори, тъй като ние в България имаме изключително малък опит с подобни реинфекции, ако мога така да кажа. Като цяло, в началото бих искал само да кажа, че подобно нещо, т.е. реинфекция с вируса, теоретично е възможно. Защо? Защото независимо от това дали ние ще придобием имунитет след вакцинация, така наречения поствакцинален имунитет, или имунитетът ще бъде след преболедуване, всичко от това, дали ние ще се срещнем повторно с вируса и ще развием симптоми, е именно функция на този имунитет. Има хора, които по една или друга причина не успяват да развият достатъчно напрегнат имунитет. Разбира се, това не е само към коронавируса, това се наблюдава и към редица други инфекции, включително и такива, които ние сме свикнали или приемаме, че човек може веднъж само в живота да преболедува варицела. Макар и рядко, има хора, които и втори път могат да се разболеят в живота си от варицела. Именно това нещо е функция на нашата собствена имунна система. Както знаете, пък да речем срещу грипа, имунитета продължава около 6 месеца, така че ние всяка година, реално, сезон за сезон, бихме могли и се разболяваме от грип. При коронавируса, за щастие, в момента световната научна общност твърди, че такива подобни реинфекции в рамките на няколко години, година-две след преболедуване са казуистика. Т.е. те го отдават на
хора преболедували или вакцинирани, които повторно се разболяват с тази инфекция, те го отдават на някакви грешки в имунната система, т.е. на някакъв тип нарушение, ако мога така да кажа, в собствения имунен отговор. Но това нещо не е правило. Това нещо не е правило, т.е. не е масово наблюдавано явление. Четох публикация в Deutsche Welle, при мащабно изследване в Дания е установено, че повечето хора, които се инфектират втори път, са хора над 65 годишна възраст. Това ли е рисковата група? Ами вие сами знаете, че колкото по-напредва възрастта на един човек, толкова и защитните сили на организма отслабват. Така че наскоро се появи тук и гледах в едно предаване за една жена на 104 години, ако не ме лъжа паметта, беше в Испания. Да, мисля, Испанка, че беше изписана точно в Испания. За втори път, да, преболедувала и изписана. Ами на 104 години просто няма какво да очакваме от нашата имунна система. Тоест очакванията ни пред имунната система на 104 години трябва да са много високи. И това е теоретично възможно. Но при млади, прави, здрави хора, които преболедували или вакцинирани и изработили достатъчно висок напрегнат имунитет, риск от инфекция повторна практически не съществува. Какъв е препоръчителният период, в който трябва да си направим изследване за антитела, след като сме прекарали COVID-19 или съответно след като сме се вакцинирали? Ако сме преболедували от COVID-19, в момента в който вирусът попадне в нашия организъм, имунната система отреагира мигновено. За първата линия на защита, това е клетъчния имунитет, хуморалната част или антителата се включват на втория етап, ако мога така да кажа, като имунна защита. Първите антитела от клас IgM се появяват между 5-я и 7-8-я ден от началото на клиничните оплаквания и тяхният титър става с времето все по-висок, като достига така най-високи стойности към края на първия, началото на вторият месец, задържат се за известен период от време от около няколко месеца и титрата им започва да спада. След около 20 дена от началото на клиничните оплаквания се появява вторият основен клас антитела при инфекциозни заболявания. Това е клас IgG антитела, имуноглобулин Г. За да се натрупа, разбира се, достатъчно висок титър, който да ни позволи ние да го диагностицираме това нещо, ние винаги сме препоръчвали, че при хора, които са развили някаква клинична симптоматика и е доказана тази инфекция, минимум един месец след началото на клиничните оплаквания е добре да изследват титър на имуноглобулин Г. Същото важи и след вакцинация. Тоест, знаете, че първата доза в деня Хикс, която се поставя, да речем при РНК-овите вакцини, защото периода при тях е много по-кратък за поставяне на втората доза. Ако искате да проверите собствената си имунна защита, една седмица след поставянето на втората доза, което общо взето 4 седмици след поставянето на първата доза, е достатъчно за да проверите дали имате или нямате изработени антитела. Хайде сега, като заговорихме за ваксините, видяхте, че от Европейската агенция по лекарствата признаха, че има връзка между ваксината на AstraZeneca и тромбозите, за които се говори. Трябва ли да се притесняваме? Да, ЕМА преди няколко дни излезе с становище, че намира причинно-следствена връзка или по-скоро не може да отрече причинно-следствена връзка между ваксината на AstraZeneca и наблюдаваните изключително редки осложнения от тромбози на съдовете на централна нервна система. Разбира се, това нещо е неприятен факт, но за щастие е изключително рядък феномен, изключително рядко осложнение. Според повечето автори, между 1 на 100 до 200 хиляди души развива подобно осложнение. Това, че е такова осложнение, обаче е развито, не означава, че 100% човека ще загине. По-малко от 30% от хората развили подобна симптоматика, за нещастие загиват. За съжаление, да, и дори да са единични случаи, видяхме, че и в България имаше такъв случай, хората се притесняват, имаше дори отлив от желаещи да си поставят ваксината на AstraZeneca точно заради това. Тук момента е всеки един от нас, който е решил да се вакцинира. Знаете, че една от ваксините, която има най-широко разпространение в Европейския съюз, е именно тази на AstraZeneca и е най-така достъпна. Тук всеки за себе си трябва сам да прецени и да претегли, ако мога така да кажа, полза и риск. Ако човек се зарази, защото познавам няколко души вече, които изчаквайки друга ваксина, изчаквайки друг момент за вакцинация, се разболяха. А вие знаете ли, че аз пък чувам за много хора, които след поставяне на първа доза на ваксината, например, се инфектират с COVID-19? На имунната система и трябва време. На имунната система, това, което казах преди малко, за което ме попитахте кога и по какъв начин може да се изследва имунитета в лицето на хуморалния такъв, на имунната система и трябва време, за да може не само да синтезира
да започне да синтезира антитяла, а и да синтезира достатъчно висок титър от антитяла, които да осигурят тази защита. Така че в един период от време след вакцинирането, някъде около седмица до 10 дена след вакцинирането, има риск, ако човек в този период влезе в контакт с инфекцията, да се зарази. Това нещо не е... след поставянето на първата игла не сме 100% защитени. Сега беше одобрена и четвърта ваксина на Johnson & Johnson, на Janssen ваксината. Janssen, да. Тя има ли повече предимства, освен това, че е еднодозово, в сравнение с предишните три ваксини? Няма как да сравняваме ваксината на Janssen или Johnson & Johnson с двете РНК-ови ваксини, защото технологията е съвършено различна. Именно. Но по отношение на имунитетът, който създават, те са почти сходни като резултати, с тази малка разлика, че РНК-овите ваксини дават малко по-добри резултати, отчетени при тяхните клинични проучвания. Знаете, те показаха резултати от почти 95% ефективност, докато тези при векторните ваксини се колебаят някъде между 85-90%, което е пренебрежимо малка разлика, между другото. За AstraZeneca бяха цитирани далеч по-малки числа, 60-65%. Да, но зависи от възрастта. Тук зависи от възрастта. Важното при тях е, че независимо от това дали е векторна ваксина, дали е РНК-ова ваксина, при пациенти, които въпреки че са вакцинирани, срещнат, влязат в контакт с вируса и развият някаква симптоматика на заболяване, то предпазването от така нареченото тежко боледуване или развитие на COVID-19 в пълния смисъл на думата е почти 100%. Тоест хора, които са вакцинирани, са защитени на почти 100% от тежко боледуване. Защото това са ваксини, които не предпазват на 100% от контакт с инфекцията. След като си поставим ваксина или сме преболедували, трябва отново да продължаваме да спазваме мерките, да носим маска. Именно, да, защото е доказано, пак казвам, това са ваксини, които се поставят, знаете, те се инжектират мускулно. Това не са ваксини, които са инхалаторни ваксини, те не създават лигавичен имунитет. А лигавичният имунитет може да не предпази от носителство. При тези ваксини и при четиретяхто ваксини за нещастие не е изключен варианта ваксиниран човек, въпреки че той не боледува, той не развива никакви клинични симптоми, да се превърне за известен период от време в носител. И ако той е защитен благодарение на своята ваксина, то той може да разпространи тази инфекция и да зарази някой, който или не е имунизиран, или не може да бъде имунизиран, да речем, по медицински индикации, и за този човек нещата да не се стекат благоприятно. И все пак беше казано неведнъж, че ваксината на Janssen ще бъде много по-удобна за поставяне от страна на личните лекари. Да. Защо? Защото първо дава възможността, както и вие казахте, за еднократен прием. Другото нещо, което е, това е ваксина, която чисто технологично, въпреки че също е векторна ваксина, чисто технологично може да бъде съхранявана в сравнение с РНК-овите ваксини при добри, ако мога така да кажа, условия, по-достъпни условия, не при такива минусови градуси, нали, толкова на ниски температури, каквито изискват РНК-овите ваксини, въпреки че това с течение на времето стана ясно, че и при тях е позволено и те могат да бъдат съхранявани при не такива чак толкова ниски температури. Трябва ли да се притесняваме, че векторните ваксини имат повече странични ефекти от РНК-овите ваксини? Ако гледаме чисто имунологично върху сравняваме чисто имунологично двата типа ваксини, чисто теоретично да. Да, защото при РНК-овите ваксини, те са възможно най-изчистения вариант на вакцинация. Те съдържат просто един малък фрагмент от РНК, точно този фрагмент, който кодира експресията на спайк протеина и прослутото полизомно мехурче, срещу което бяха описани, или реакцията срещу него, води до описаните странични ефекти под формата на алергични реакции, и то към един компонент на тази мембрана, така наречения, нали, полиетилен гликол, прощавайте, който е в основата на развитието на алергичните реакции. Докато при векторните ваксини имаме вирус, който е носител, вектор, нали, преносител на спайк протеина, и към него се развива антивекторен имунитет. Това беше и причината, между другото, защо в началото се наблюдаваха разлики в имунния отговор при ваксината на AstraZeneca, и те имаха предложения, те имаха опити, правяха с поставянето на половин доза в началото, с пълна доза, с една трета от дозата, именно поради тази причина, защото след
поставянето на първата доза, наред с имунитета, който се създава към спайк протеина, ние разработваме имунитет и към вектора. И ако ние поставяме втората доза прекалено рано, то антивекторният имунитет, разработен от нашия организъм към вектора, към аденовируса, не дава възможност да се доапгрейдва, ако мога така да кажа, или да се досинтезира достатъчен титър на антитяла към спайк протеина. Тоест, бустера, втората доза, не може да изпълни своята функция. Може ли да бъде проблем поставянето на различни типове ваксини? Ако човек си е поставил първата доза на AstraZeneca, обаче не иска или пък няма наличност на втора доза на AstraZeneca, а сега както е, има повече на Pfizer и на Moderna, проблем ли ще бъде? Не. По никакъв начин. Защото се говореше в началото, че не трябва да се комбинират. Напротив, британците още от самото начало, значи Британия преди няколко месеца говори само за край. Само те. В момента и Германия обсъжда този вариант. Защото аз съм говорила с доста ваши колеги, които още в началото на пандемията казаха, че не бива в никакъв случай да се комбинират различни типове ваксини. Нека да се обосноват. Вие смятате, че това не е нека проблем? Да се обосноват. Нека да се обосноват по какъв начин комбинирането на двете ваксини може да доведе до някакви странични реакции. Нека накрая да поговорим и за кръвната плазма. Сега стана ясно, че по време на втората вълна търсенето и донорите са били в своя пик, а пък сега има много по-малко търсене и почти никакви донори. Това проблем ли е за лечението на хоспитализираните пациенти? Аз се надявам изобщо да няма. Да няма кръвна плазма? Да, аз се надявам изобщо да няма, защото когато говорим за коронавирус и приложението на така наречената реконвалесцентна плазма, плазмата спасила много животи, но прясно замразената плазма. Когато говорим за реконвалесцентна плазма, има разлика. Това е плазма, придобита от човек, който е преболедувал от дадено заболяване. Тя се нарича реконвалесцентна плазма. И когато тя се използва за лечение на конкретното заболяване, коронавирусна инфекция или COVID-19, може да бъде опасна. Просто тя може да бъде опасна. Има доклади на лекари, медицински доклади за приложение на реконвалесцентна плазма на пациенти, които след това са загинали. В края на миналата година излезна холандска студия, която доказа, че в плазмата, реконвалесцентната плазма на пациенти са открити, това беше първия такъв доклад, са открити античовешки, антитромбоцитни антитела, които след приложението на тая плазма могат да доведат до образуването на тромбози. Това беше едно от нещата. Вирусолозите, това беше една от, между другото, от темите на разговора на конференцията в Германия, вирусолозите вече от тяхна гледна точка, не като клиницисти, пък са твърдят и се обосноваха, между другото, в своето твърдение, че приложението на такава плазма, на реконвалесцентна плазма, стимулира мутагенния индекс на вируса. Добре. Благодаря ви за участието в нашето предаване отново и се надявам на нови срещи с вас. Успех, доктор Трифон Вълков беше мой гост. Сега ви оставям в компанията на Ели и на Злати с нашата рубрика Health и Trend. Пожелавам ви хубав ден и останете с програмата на Code Health. Здравейте, вие сте с рубриката Healthy Trend. Аз съм Златина Иванова. Здравейте, от мен е Лица Стойчева. Тази седмица в Healthy Trend ми е изключително приятно, защото наш гост ще бъде специалният пратеник на WWF. Това е организация, която съществува в България от 1996. Време е, Злати, да кажем добре дошла на Елена Ганчева, която е ръководител на дарителските проекти в WWF. Благодаря за поканата. Ние благодарим, че толкова бързо откликнахте и реагирахте, за да дойдете при нас. Разкажете ни повече. Вие от самото начало сте в организацията на WWF, от създаването и в България. Почти. Присъединих се горе-долу преди около 8 години и половина. И мисля, че това беше най-мъдрото решение в кариерата ми до този момент. Тази година, след като стартирахте Часът на Земята, стартирате и Месец на Земята през април. Какво точно ще включите като инициативи? Часът на Земята е емблематична кампания за целия свят, а ние тази година се захванахме с една чисто нова програма – опазването на мечките в България. И решихме да направим един паралел, защото март и април месец е времето, в което малките мечета за първи път излизат навън, срещат се с природата, с външния свят и решихме да посветим целият този месец от часа на Земята до деня на Земята, който е на 22 април и да го кръстим Месец на Земята и да, така, да привлечем още повече внимание към нашите мечки и какво се случва с тях в България.
Аз от достоверни източници знам, че вие сте много близки с мечките и знаете всяко едно нещо в тяхното ежедневие, но много ме впечатли в тази кампания, че всъщност мечетата, донесли сте ни на нас тук едно такова, което е изключително сладко и красиво и дори аз искам да си поигра с него, макар че може би на моята година е малко късно за игра. Но мечетата са наистина водещи във вашата кампания. Как хората могат да помогнат на мечките в България? Това са едни наистина много специални мечета. Можем да ги наречем дори колекционерски. Едно такова мече е подарък за нашите дарители. Всеки, който се включи в нашата дарителска кампания и направи дарение, след определено време, когато дарението достигне по-висока сума, го получава като подарък от нас и му остава за спомен, за винаги и знае по този начин, че е закрилник на мечките в България. От какво имат нужда наистина мечетата в България и те стават ли жертва, да речем, на бракониери? За съжаление, бракониерството е доста голям проблем в България. През последните години броя на мечките е намалял почти наполовина в България, като освен бракониерство, имаме и други фактори. Доста често в отдалечените места се изхвърля боклук, някой път не непременно незаконно, а просто без човек да се замисли. А мечките имат много силно обоняние. Те могат да надушат от десетки километри храна и ако са гладни, ще преодолеят страха си, за да я намерят. А те наистина се страхуват много от хората. За да стигнат те до едно населено място и да почнат да ровят в боклука, означава, че са много назор. Те не го правят с умисъл да стряскат хората, да ги плашат или по някакъв начин целенасочено да им нанасят вреди. Не, те търсят храна. И ако тази храна е на показ, те ще си хапнат от нея. А преди години имаше много проблеми с мечки, които са ги използваха за танцуване и други така неща, които определено не са присъщи за животните. Успяхме ли в България по някакъв начин да помогнем на тези мечки? Има много, мисля, че приюти Мисля, че успяхме. Колегите от фондация 4 лапи, които работят и с центъра в Белица, успяха да приберат всички танцуващи мечки и те там ще си живеят живота. Те не са диви мечки. Те не могат да бъдат пуснати обратно в дивата природа и там ще си живеят старините. Ние от своя страна се грижим за тези, които са в дивата природа и се стремим да ги запазим точно там. Като идеята е, ако има мечка, която, да кажем, е слязла до населено място, ние да се опитаме да я прогоним, да я качим по-високо в планината, да обезопасим двора, където е навлязъл, защото тук е много важно да кажа, че на нас хората са ни също толкова скъпи и важни, колкото и мечките, и ние се стремим да им помогнем. Поздравления за инициативата. Наистина се надяваме да успеем да опазим мечетата. А сега искам да обърнем темата към това, че живеем в една ера с коронавирус. Няма как тази тема да бъде подмината, но може би един от плюсовете е, че хората се насочиха повече към природата. Можете ли да ни кажете места в България, които да ни препоръчате за разходки и за екскурзии? Винаги е хубаво да се излезе навън, да. Като всяка една планина, морето, бреговете на реките са все подходящо място за разходка, като нашите препоръки са: ходете по отъпканите пътеки. Не където са мечки, нали? Особено по това време на годината, защото все пак не трябва да безпокоим дивите животни и е добре да се движим цивилизовано, когато сме в дивата природа, да не викаме, да не крещим, да не замърсяваме, да не привличаме по никакъв начин интереса на животни и на птици. И един интересен факт, как можете да разберете дали по пътеката е вървяла мечка преди вас. Това е полезна информация. Оглеждайте се по камъните, дали има от тях обърнати, защото мечките обръщат камъка и търсят под него всевъзможни насекоми, боболечки, защото за тях това са много голямо лакомство. Така че ако видите обърнати камъни, може да сте сигурни, че там се е разхождало мечешко създание. Полезен съвет, наистина.
Добре, изговорихме, мисля, че доста за мечешкия живот. Затова отново се връщам към човешкия, в който ние наистина не винаги сме много добри към природата. Доколкото знам, ако изберем, например, да ходим на работа с влак или с метро, намаляваме до цели 5 пъти вредните емисии. В WWF много често имат различни кампании, с които да сме по-добри към земята. Разкажете, например, в ежедневието си какво друго можем да правим, за да направим дори въздуха в София по-чист. Съветите са много. Всеки е чувал за пластмасовите прибори, за канчето, което може да си носи, и чашата в раницата, за да не трябва да се сипва в пластмасова чаша, но понеже е пролет, може да се обърнем към хората, които обичат градинарството. Засаждайте цветя и медоносни дървета, за да има нектар за пчелите. Това винаги е добре, така че ако ви се занимава с подобен тип работа, ще е точно на място. Звучи доста релаксиращо. Също така ние сме късметли, защото България ни е дарила с невероятна природа. От тук насетне какво ви предстои, какви са следващите мисии за опазването на тази природа? Нашата цел е да постигнем един дълготраен резултат и опазването на природата се случва в много години напред във времето. Пример ще ви дам. Успяхме да опазим 109 000 хектара стари гори. Това ни отне сигурно 10 години, а може би и повече. Но освен нещата, с които ние се занимаваме в момента, за нас е много важно ангажирането на младите хора. И се стараем да ги увлечем в темите за климатичните промени, за бъдещето на храната, на мобилността, на отпадъците. Те да станат посланици на зелената идея и самите те да чувстват, че имат силата да променят нещата. Има ли все повече и повече млади доброволци, които се свързват с вас? Има. И това е страхотна новина. Много е хубаво, когато млад човек се обади и ти каже по телефона: искам да участвам, кажи ми къде. Добре, месеца на земята продължава. Разбираме, че доста малко секунди ни отнемат да изхвърлим, например, един отпадък, цели 10 години, за да запазим една гора. Така че нека да разкажем, освен за мечките, какво още можем да направим в месеца на земята от инициативите. Просто може да се разходите в една гора. Ако видите боклучета тук-там, да ги съберете. Наистина, най-важно е осъзнаването. Просто човек за момент да спре и да си помисли, че едно много малко действие може да има грандиозен резултат, ако се приложи от повече хора. Мечето даде знак. Мечето даде знак. Даде знак с нас. Да, и даде знак явно, че му се спи вече. Въпреки, че е пролет. Много ви благодарим за това гостуване. Очакваме новите ви инициативи. Се надяваме, че освен месец на земята, наистина всеки един от нас ще бъде много осъзнат и ще мислим за всеки ден като ден на земята. Благодаря ви и аз за това послание. Вие също сте истински посланици на идеята. Благодарим ви, а на нашите зрители пожелаваме хубав петък!